Здравейте! Това е петата ни лекция по контент 1. Ще започнем с преговор от миналия път. Тоест, вие трябва да знаете отговорите. За малко вече ще минем към новата част. Къде използвахме масиви и за какво ги използваме? Чекбоксите. А на кой етап са чекбоксите? Защото чекбокс е type чекбокс. Не input. Значи тагът е input, type checkbox и там се слагаме масива. Къде го слагаме и как го слагаме? С квадратни скоби в името. Тоест слагаме си името, да кажем name, квадратни скоби, ако имаме предвизател да бъде нещо подобно. И по този начин, това нямаше word предвизател, language ще го слагаме. От language може да масива. И съответно вътре се запазват всички стойности, които са подадени. Всъщност тук са изборени някои неща, които още не сте учили. Клюцете не сте виждали, клюцете е към легенда, лейбъл не е като да използваме. Как е единия начин, не сме учили единия, как е единия начин да накарате лейбъла да работи? Като го се спомням, сте ходно. Единия начин да работи лейбъл, този, който учихме. Този сме го учили. Как работи лейбъл? Защо работи? Как начин ще накараме да работи лейбъл? Целта му, когато тихме в текста, да се... Изграждаме нещо. Да, лейбъл обгражда инпута, за да може съответно текста, който сме писали в лейбъла, да ни препраща към инпута, който сме дали. Когато искаме да изпращаме файлове, да прекачаме файлове в формата, какъв метод трябва да използваме? Добре. Ендтайп? За файла не е сложен. Другия няма да трябва да го помните, но този за файла не е сложен. Мултипак форм дата. Трябва да сте ориентирани. Не точно да знаете как да напишете, но трябва да знаете, че когато вършите файла, какво използвате мултипак форм дата. Таргета. Кога може да го използваме? Когато в миналото упражнение си добавихме iframe, в което да виждаме резултата, това нещо също ще го имате на домашната, давате, задавате target. Каква е разликата между get и post? На едното го показва в адресната стрека, а другото го изпраща в HTML запрос. Кешът е в URL-ската фаза. Кешира се, това се предвиди. Неща са изброени, не са особено сложни. Такъв въпрос е има голяма вероятност да ви се падне на интервю. Така че трябва да ги запомните. Кое е по-сигурното между двете? Кое не може да се кешира? Кое има ограничения? Има се цяла табличка. Трябва да се научите съответно разликите. Може да се добавим в любими за вземане. Къде е подходящо използваме гет? Търсачки. Когато искаме отгоре да използваме гет параметрите, да се навигираме в страницата. Това е един начин. Ние да добавяме някакви функционалности. Смисъл да използваме гет параметрите, за да навигираме нещо. И когато изпратим съответно URL-а, това, което го пращаме, да има абсолютно същите, на същата страница, да са същите настройки. Какво е грешно да пускаме през GET? Абсолютно. Никакъв случай. Казахме, че трябва да използваме пост, когато прикачваме файлове и ендтайпа трябва да е мултипарк форм дата. Табличката трябва да си я запомните. За разликите. И в повечето случаи трябва да запомните пълно GET, другите са не. Дали, не се кешира, не се, не слага букмаркове. Така че си синтезирате информацията, не е как толкова много да запомните. Input. Типове на input. Тук трябва да има... Да съм двиква, да смисъл. Казахме един преди малко. Checkbox, radio, submit, cancel, Dates, Form, Dates, Change. Dates. Много типове имаме. Какво е специфично за радиото? Идеята на радиобутон е когато клипнем избора между две неща, когато клипнем на едно име.
с различни нива. Да, трябва да имат едно и също име, за да може когато цикне на едното, после ние на другото, първото да се маха маркировката от него. Идеята на чекбокса е да може да маркираме много, а на ряда бутоните е точно обратно, да не можем да маркираме много. Read-only какво прави? Не може да променя на това, което е написано. Require? Задължително. Задължително е да се запише. Да се попълни. Добре. Може типовете да бъдат бутон, checkbox, file, hidden, password. Какво е различно, когато правим да бъде password? Не виждаме какво го виждам. Да, излизат звездичките. Това сигурно по-сигурно не е смисъл по някаква форма, но не на път показваме как може да го махнем за толкова време. Така че това ще се сложи типа password. Не, да, не сме казали, по този начин не си подсигурявате поводата, не защитавате и така нататък. Това е просто, за да може когато някой погледне във вашия екран, да не се види. Това е защитава се от гледащи през рамо. До толкова край. Това беше, нали? Така че внимавайте къде си запазвате паролите. Казвате ме, ресет какво прави? Как контролираме надписа на ресет бутона какъв да бъде? С вал? С велю. И пресъдният бутон е по същия начин. Какво трябва да имаме от всички тези неща? Всички тези неща да получим информация от тях. Когато пусем. Пред всички трябва да имат име. Това е начин, по който се визуализират. Други възможности, които вие трябваше да се прегледате. Color, надава цвят, date, позволява потребителя да избере дата. Month позволява да избере месец. Week, седмица, email. Когато зададем, изисква да имаме букви на мускула, букви, точка, букви. Тоест, има малко ограничение, но пак, когато се проведат тези изисквания, не е задължително да се получи имейл, може да се получи просто, защото в смисъл да не е адекватно. Но все пак, по-добре да го използвате. Number. Как се визуализира по-различно? Type number. С тази линия да избираш, не знам как да говориш. Стрелкичките, които имате нагоре и надолу, как може да ограничавате стойностите на номер? Минимум. А през колко да бъде? Степ. Да, значи минималното е мин, максималното е макс. И съответно степ е през колко да се увеличава при input type text, който вече е текст. Как може да ограничавате видимата зона? В смисъл да смалите полето, за да го направите по-голямо. Само видимата част. Input type text. Видимата. Size. Точно така чух го. Тук. При size ограничаваме видимата част, но това не значи, че ограничаваме броя символи, които се въвеждат. Как може да ограничим броя символи, които да приемам? Преди това, още малко. Текста. Максимум. Много хареса, почва текст, не? Но в крайна сметка го надавам. Вижте в Google input type текст Max или така нататък ще ви излезе. Но трябва да знаете, че съществува и че има разлика съответно между size и между Max length. Ще имате два въпроса такива. Как контролирате видимата част и как контролирате максимално въведените символи. Следващата седмица е изпита. Така както казахме, мина и Max контролират максимално минималната стойност. Следва през колко да се увеличават стойността value. Контролира се нещата, която е в момента, disabled, да не бъде disabled, максиле, колко characters, колко символи могат да бъдат въведени. Докато size контролира видимата част, колко е широк, т.е. широчината ни е в полето. И ще има два въпроса, реално за size 1 и за максиле 1. Поне, не казвам, че няма да има за нещо друго. Имаме си примерчета, всеки атрибут трябва да има стойност, винаги си слагаме кавичките и личните ги затваряме с спейс на клона и по-голямо, тези неща ще си гледат на изпита. Имаме си OnClick, че които са минали по-напред, има ясно, така. Текстър е, какво задава? Коментарите за спейс. Да, голямо поле, от което можем да пишем текст. Как контролираме широчината на полето?
Rose. Шибочината е call, шибочината е Rose. Placeholder, какво прави? Задава текст, който застои в полето, който те си да пишем и изчезва. Да, и вие, значи, за тези, които не са чули, съответно задава текст, който е в малко по-светло си цвят и когато пикнем, не е нужно да стигаме текста. Това е дейт на placeholder, къде дори да следва текста, не може да ползваме placeholder. Input, type text, може да се задаваме. В другите полета също, подкана, моля, нали, запишете тук вашето име или името ми е. И така нататък. Селекта задава падащо меню, от което избираме опцията. Тоест, задаваме си селекта, той обгражда всички опции и вътре в Option, отваряме Option, пишем опцията и я затваряме. Използвани атрибути Name. Ние тук си направихме един пример за Select. Ако си направим селекта, да бъде multiple, равно на multiple, какво се случваше? Имаме много избори. Отваря се, не е drop-down меню, а се отваря и тук си имаме стрелкички. Примерно в JobsBerry имате такова нещо, където може да изберете професията си и съответно се скролвате нагоре надолу да си изберете от едно такова поле. Какво контролираше Size? Колко реда да се... Да, колко реда. Тоест може да имате 300 опции, да кажете size 10, показвате 10 и след това трябва да скролвате. Задаваме си мултипо равно мултипо, което накара да може да избираме повече от едно. Как съхраняваме информацията за повече от едно? Масив. С масив, къде? В името. Значи, а името къде го задаваме? Верина реакция. На общо ли не го задаваме на селекта? На селекта. Задаваме масива на селекта, даваме му има. И след това, за да може всичко да работи адекватно, правим option value, да зададем атрибута value. Защото иначе, ако не сме стали value, то започва да търси какво е между отварящия и затварящия и започва да работи адекватно в почта. Задавайте си value, за да може да допуснете някакви да си грешка, това да се спаси. Option задава опциите за падащото меню, създадено с Select. Опциите могат да се групират чрез Output. Това миналия път не го разгледахме. Този път ще го има. Може да се използват и без атрибути, но не е желателно. Най-често използваните атрибути Value задава стойността за съответната опция. Select задава коя опция е избрана под разбиране. Тук създаваме избраната опция чрез Selected. Абстрахираме се при Checkbox, така задаваме избраната стойност. Check. Чек, равно на чек. Тук е Selected, равно на Selected. И съответно Disabled ми задава дали елемента е изключен. Opcurf, казахме, ще блокира няколко опции. И на тях можем да им сложим общо име. Това ще го покажем. И можем да напишем Mercedes марки и отдолу да бъдат всички, които са Mercedes групови коли. След това се направим друга група, Ford, вътре да бъдат подгрупичките. Има най-различни примери, че уважението ви го измислите. Лейбъл показва етикета на групата и лейбъл задава дали елемента е изключен. Филдсет. Филдсета очертава това нещо, което е сложене, може да сложим по формата, прави очертание и съответно легенда, това което напишем от легенда, се появява между тези линии. Бяхме показали такова в домашната. И ще го видим отново след малко. Има ли? Няма. Добре. Значи, който е малко или малко, който е видял вече. Legendът го поставяме веднага след като отворим съответно филдсета. Филдсета се затваря след края на формата, след края на таблицата. Зависи къде искаме и какво искаме филдсета да обгради. Имаме си един пример. Филдсет. Legendът се пише и се задава вътре, защото тук да се намира в Legendът. Button задава бутон на формата, може да има съдържание, а Input Type Button не. При изпращане на формата, различните браузери могат да изпратят различни стойности, използвате Input. Тоест, това, което трябва да помните от тук, е, че за момента се концентрираме върху Input Type Button и си използваме него, и за JavaScript си използваме него, защото има ли проблем, който може да се създаде от бутона. Ако го накарате да работи, няма нищо против, което ви е по-удобно за тези, които са по-напреднали, за което са свикнали, за останалите
използвате input type button. Най-често използваните атрибути, name задава име на бутона, value задава стойност на бутона, disabled задава дали бутона е изключен и type може да има стойности button, reset и submit. Както и че когато зададем кода reset, изчиства цялата форма до първоначалните настройки, т.е. ако имаме някакъв чек, трябва на чек, ако сме махнали тикчето, когато ресетне формата, то отново се появява. И submit изпраща формата. Имаме един пример за бутон. Бутон type button, click me, затваряме бутона. Label създава етикет за свързан с елемента на формата. Не добавя визуална промяна, има само един атрибут. Миналия път учихме другия начин, в който се подразва на input-а. Сега, ако добавим на лейбъла for, това е атрибут, добавяме for и му задаваме, например, mail. То търси връзка с input, който има ID mail. По този начин свързват двете неща, не чрез отбелязването. Отваряме си и се затваряме лейбъл на предишния ред. И му задаваме неговата стойност. В хора задава този начин да търси с кой input е свързано това лейбълче. Използвате начинът, който ви е по-лесен. За малко ще напишем и този начин. И двата са правилни, и двата работят. Може да имате случаи, в които да нямате как физически, в смисъл, да нямате как да отгледите input-а с лейбъл и да се наложи да използвате хора. Така че трябва и двата начина да ги знаете, но този, който използвате по-често, да го вие. А може ли да се карат няколко лейбъл от началото и после тези стърси? Лейбъла се появява там, разбрах с въпроса. Лейбъла се появява там, където сме го написали. Тоест, ако ти напишеш няколко лейбъла, както така горе в страницата и после някъде надолу си направиш формата, когато ги свържиш с формата, те няма да се появят долу. Не е това идеята. Ще пак се затворя и после когато пишеш върху тях, да, ще маркира долу. Реално за лейбъла няма значение дали си изобщо го виждате, той ще съществува и когато кликнете върху смисъл дали вижда импута, когато кликнете върху лейбъла, други се намират много по-надолу, го активира. Така че за това се използва локалния ID-та. Да не стане така да кликнете горе съответно върху някакъв лист, и то да видим, да го сложим на абсолютно цялата страница, където се намира това ID. ID-то го оставяме локално, да не се получава проблем на самата страница. Нищо питам. Добре, минута пауза. Така. Това беше. Трябва да се направим съответно. Това е HTML, how to meet ladies. В общи линии, надявам се. И си имаме интересна картина. Качени са ви упражненията. Това е първото упражнение, което ще правим. Какво? Това е първото упражнение, имаме две упражнения. Това, което не успеем да довършим, остава за вкъщи. Започваме от това. Първото поле. Ясно е, че тези неща са лейбъли. В случая няма как да направите лейбъла да обгражда, нали, да започва тук и да приключва тук, защото имаме клетка. Тоест, в този случай ще трябва да използвате for. Другия начин, който днес видяхме. Добре, какво виждаме? Да си обсъдим задачката, дали всичко ни е ясно и ако имаме въпроси, сега си ги зададем. После ще дадем малко време вие да пишете сами. Всичко е ясно, после ще има пак неща. Не, да, всичко виждам. Не, това просто е по-разбирано. Какво ще използваме? Къде ще използваме get и post? Тоест пиши. Пиши ли го? Гледаш другото упражнение. Къде е get, къде е post? Ами първото е get, а второто е post. Първото е get, второто е post. Тук имаме парола, изобщо няма въпрос дали едното или другото. Става post. Тук имаме търсене, което бихме искали да изпратим на някой друг или да си го запазим, това, което сме намерили. Тоест, това става get.
Не е нужно, в смисъл, не е нужно. То няма да го пише, реално. На следващата задача го имате написано, но това по-скоро е изключение. Field set-а, съответно, е това, което очертава около get method. А get method го задаваме чрез legend. Имате го качено в материалите, има две таблици. Започваме от тази. Ще оставя нея на екрана. Сега като свърниш, гледаш на другия край. Проблема. Ага, сега трябва да е там. Нас е от съблема. Така. Но започвам с таблицата, това е по-просто сложна форма. Нали, ако ще бъде да направиш три таблици реално? Да, направо три. Тоест, тази трябва да има две клетки. Един ред и две клетки. Един ред и две клетки, точно така. Малко ме е търсено. Да, трябва да го затворя. Евро. Ага, те правим двете дете. Ако ви всяко едно трябва да има таблица пак. Може да си купираш това, което си правил сега. Има резон. Много обичам да се разрежете. Всичко ти работи да се тренето на всички заедно. Това вярно, да. Още не знам. Мисля, може да се позаем да го табулираш. Да, си, да. Тя не си ли? Сега вече. Сега вече. Сега вече. Сега вече. Сега вече. Сега вече. Трябва да правим един. На първия ред, където пиших търсене, трябва да има само едно оттуда. Тоест? Трябва да обединиш. В момента малко по... Точно така, да. Но само, че на първото, на първия ред, това е първия ред, трябва да има само едно оттуда. Махаш ли? Да, друго се маха. И правим, как обединяваме две клетки. С коспан. Ако спане на клетката. А, да. Извинявай, че така е умно. Ще си доволи. Равно тук. Да, така е било да няма. Така. Да. И тъде трябва да го затвориш, защото нямаш затварящата. На затварящата нямаш на затварящата. Да, я го само, че тук правя някакви неща, където я знам по-правя. Друга кола, друга. Така. Тук имаме един TH, не е така, да го затърсим. Да, да търсим. Да. Значи го сменяш на TH, но пак е, нали, такова спадна. Какво се получава? Тоест никога не сме задали борда. Тази голяма траза... Мисля, че даже трябва да беше.
Какво стана? Това може да го справя по някакъв начин. Мисля, че се е това. Без функшен е. Без функшен само, че. Само така. А, да, става. Вложено на фабрика. Тъй се направи. Да, Това е много. И от това трябва да имаме импорт. Ще се използваме текст. Да, текст. Ще имаме... Издължително name. Name of the book. Book name. Добре, ще имаме и placeholder. Може да си купиш отгоре на книгата. Искаме име на книгата да бъде label. Тоест, трябва да оградим това нещо с отварящи и затварящи label. Без литриш. Тъдата. Чакай само скоро. Искаме надписа, име на книга. Те си трябва да бъдат с код. Тоест, ето, този работи пак. Ето тук трябва да сложим отварящ лейбъл и тук да сложим затварящия. Да може да си там да селектира. Да, да. Ще го сложим само с код. Нека само да напишем лейбъл. Трябва да ги сложим пак на нов ред. Кратко е. Ще видим когато го напишем. Място на атрибут форшен. Равно на... ID трябва да сложим долу. Но нека да се разбира, че сега за ID-то да не бъде като име. Напиши name of the book. Нека да бъде различни, за да се разбира, че name е свързано с... Въпреки, че е дълго смисъл. Не е най-добре вариант. Добре, book name е. Не, не искам да не е същото, ага, като... Да, да, за да може този, който чете вкъщи, да разбере, че е свързан с сайта, не е свързан с него. Добре. Затваряме от лего. Какво? Тесно. Се запазили? Да. Нормален съм. И аз мисля, че не си не сте пак. Съгласих се. Не, кликаме върху. Да, да. Трябва да се лектира. На следващия ред трябва да имаме два радиобутона в една клетка. Тоест... Добре. Една клетка е само. Радио бутон? Букава. Айдито няма да ни трябва. Или всъщност ще ни трябва. Само трябва да бъде софт, а не пейпер кавър, искам да беше на английски. На български са меки твърди кавици, на английски са пейпер и хард. Окей. Бъде пейпер. Хард, не ли? Добре. Това няма да има. Mm-hmm. Живото тук не сме се разбира по-добре. Тук не сме се разбира по-добре. Така, трябва да се сложиш лейбълчета. Направи другия тип лейбъл, защото в момента можеш да ползваш. Тези, които граждат, не се слагат.
Е така, не е така, но този бъде. Това е другия начин. Това е бълно за това. Да, просто ще бъде. Когато си. Сато ще бъде. Да, но то стои, че бъде. Да, но искам по няколко копчета. Импута влиза навътре, защото е от лево. Но сега трябва да направим още. Да, ще го сложим отгоре. Само да си запорим импут като единичен. Навсякъде. И на тъй. Горе, пишем твърда корица и характера. Как се дава вътре? Хайде, да. Долу. Всъщност сайдито няма да ни трябва случай. Да го махна ли от сега? Да. Само трябва да се видим тогава на стоеността. Тоест, вместо айде да пише вели. Да, да. Добре. Значи преди да се да? Запазвам. Преди да се репрете, изглежда така, след като сложим колспана, изглежда по този начин. Добре, на долния ред трябва да се направим автор и един селект. Трябва да имаме две клетки. Аз не знам дали е... Предишния по-скоро. По-скоро, да, като този. Като втория. Да, този. Трябва да имаме автор. Напис. И втория трябва да бъде автор. Отново. Направихме си автор да бъде и автор трябва да бъде и айдето. Не си кога ще има, не така? Не. Не. То това си е, то това всъщност е... Няма да ми. Това е селект, това е защото ще изтрим импута. Да. Често тази камера само се да се предняя да бъде. Изтри всичко. Без айде. Така. Select е само, че е двоен, така че махаш и единичното затваряне. От другата страна затвори селекта като двоен, смисъл. Yeah. Да. Select. Вътре в селекта поставяме Option. Един таб по-навътре. Отваряш Option. Това е единично. Value. Двоен. Value равно. Иван, на Иван Вазов. Се объркам това. А? Не е фонетичната, не? Фонетичната е само, че новата ми случва. Ужасно. Иван Вазов, затваряш общена. Сотка. Двоен е. По-голям. А, не. Сега вече затварящия на двойния на двойния. Имаш и тел. Така, и служи, визуализирай го това нещо. Контролес.
няма ли да караме още някой? Давай, служи две, но ти го визуализирай. Царо беше, не се сам. Въп, не без А. Мисля, че се са. Сигурно си. Не съм много спомен. А, не, всъщност. Въп, царо, да. Добре, спомен го. Пускаме го. Пробваме. Какво казахме? Ще трябва да сложим велю. Но трябва да сложим между отварящите и затварящите надписа. И това е двойно. Едито го използваме за лейбъл. А не има там да го добавим след малко. Айде това. Да, за форум използваме. Служи не има, не има, защото така не ще трябва да сложим. Но селектно сварш не има. В принцип не е грешно да сложим едно най-същата стойност. Добре. Следващия ред трябва да бъде с една клетка и ще има чекбокс. Тоест прилича повече на предишните. На този ред, точно. Не. Да. С разликата, че трябва да имаме 4 неща и че трябва да бъдат чекбокси. Тоест смени тайп на чекбокс. Изтри изобщо, всъщност, напиши, да, напиши на нейма. Нека да си направим едно, което ще го копираме, да прави на нейма жанър на английски. Квадратните скоби. Вътре си, в кръчка. Добре, махни стойността, да няма нищо на тази. Махни... След трябва, вътре в кавичка има това, да пресетим. И направо изтри и твърдите кавички, изтри да не ги триш после. И ще купира и прочите пасена. Мисля, това нещо, което да. Слагам площи три пъти и триш долу тук. Или го триш, да. След това ще ги бяха... Но... В един случай стоимостта... Да, в един случай стоимостта ще ни бъде драма. Другия екшен. Тези, които са на български, добра практика да се намерят в лейбъла, а потенциалната им стойност да бъде на английски. Тоест, това, което пишем в велюто, ще се вкара в базата данни, толкова да бъде на английски, а това, което е на лейбъла, е за хората, които ще го гледат. Това е в българи. Моля, да, защото за това ще напишем на английски. А то така ли ще трябва да на английски? И това също. Да. Драмата ще бъде изписана в лейбъл. А, тук ще го пишем в лейбъл, да. Ще бъде на български. Тото ще бъде комеди. И долу ще бъде тревога. Сега можем да се пише комеди. Седно. Не знам, съм много сигурен аз. Не. Сета. Без хъпи. Да, моя. Да го отмеш, какво там не държи махна по четанието. Google. Ами си чита, как го написах. Много проблем. Значи първото ти писах. Да. Окей. Това на български. Как е ще, как е ще това? Кое? Ще. Верно. Помни.
Опа. Да, точно, точно. Пускай моето сме на другото. Не, няма проблем. Няма се задържа много. Така, пробваме какво става. Тук май ми се задържа, сложим нещо друго. Там за телефона какво трябва да използваме? Тел. Какви е върху написите, да видим дали работи се? Абсолютно да. Извинете. За телефона какво трябва да използваме? Тел. Имаме такова нещо в разделе. Гугълнете го. Имаме в лекцията. И още ни тя имаме. Сухните на след бутани. Да. Тогава бъде с тъдър. В смисъл, вместо ти е, че тъдър. Да, да. На английски. Да, що ме си купил на това? Няма да знаеш. Не. Дай. На ресет. На субмит първо. Значи първо при субмит. Верно? Не, не. Ако искаме да получаваме информация, в момента няма да искаме да получаваме информация. Ще се стане верно. Субмит с удивително. Так. И отдолу трябва да имаме ресепто. Написа да бъде ресет скоро. Или ресет да пълно. Това е напис просто. В следващата клетка на голямата таблица почваме. Тоест, долната таблица изобщо. На първия ред, пак имаме обикновена. Това е добър си. Не ставаш направо цялата готова. Няма нещо. Прашахме миналия път. На NFSoft. NFSoft, да. Ехо, пичко. Ехо и после може да направите един iFrame, ако искате да си гледате какво да получавате. Как миналия път, там където свързахме в четвърто упражнение. Име и фамилия. Пак също работа така. Да. Няма лойка много, но... Не, това няма ли контрол за това? Има. На българските си, там на български не бъде. Това е така. Много много. Просто трябва да пишем... First name. Или full name. Full name. Това искам цял ден. Името. Служи ги на всяка ден. Ако се гледали на предхода, ще бъдеш с кой спорта. Извинявам се. Айде също ще оставим така. Или мога малко? То се свързва с спорта. Да, с спорта. Плейсхолдър име. Две точки. Не, въведи име. Не, без това да тържа. Така. Същото е същото, само че спорова. Да. Още е по-лесно да ги купираш точно там. Значи... Спасвам. И можеш на всяка не даже не имаш спасвам. Пивам. Но... Само че там... Thank you.
Пробай, пробай. Давай, следующий, нет? Тоже я застала забавно. Точно. Следующий, то е телефон. Така, тук ще трябва да ставам някоя маска с телефона. Тя ли беше? Тя. Така че може да накараме когато се Добре, сега трябва да си направим радиобутони. Така,
имейл. Имейл. Те лейбъри в къщата ще остават ли? Остават, ако може да ги да организирам. Се справим. Все още нещо да. Дата на разум. Трябва ли пак да има лейбъл? Трябва да го не е може да пише. Предишния лейбъл. Да, сега. Сега. Ако имаш жена, обаче трябва да има пол. Да, съм ще махаме кол спана и трябва да има още на пак ти трябва да е с някакъв същи лек. Това ни трябва да има лек, защото няма какво да го прави. Точно. Добре. Добре, по мъжина, дата и остава да се направим рейндж. Много малко. Няма как да стане. Може става по за бебе. Не, пак не е 0, но 100. И той 100 не е хубаво. Да, че аз се направих тук някакъв. Name. Да. Така трябва. Това е 20. Добре, и бедо трябва да правим 60. Не, посредата го се варя. Да, просто почето. Така, троя. Степ няма слайд, защото може да има всяка слайд. Да, да, абсолютно. И за момента не може да го накараме да ни сменя цифрите. Това ще го направим с JavaScript. В момента просто може да сложим един надпис 0 отпред и един надпис 100 отзад. Не може да се ориентираме къде се намира. Е, как да се ориентираме неща? 0, точно там, 100, само че, нека да бъде преди зад. Да, да. Да. Какво става? И субмит сентимент. Какво е изпитанието от този? Да.
имаме някакви вършни задължения. Да, да, да. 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 Да, да, да.
Аз съм през тази таблица на това преправям смисълта на едно и също. Да. Е така. А ти си купил цялата... Да, да, направо цялата скулптура. А ще я поставиш горе нещо. Как ще след модела, да, имаме... след бранда имаме... модел, т.е. това е бранда за една много. Долу с опсинг, това не е ли опшен глик? Нали това трябваше да е да е опшен глик, няма да... Не, не, а опшен, обгъл бре друго. Напиши в това глупа му. Опшен. Ние си лек, глупи някакво неща. Това, което прави, е реално да групира няколко опции и да им слага име, лейбъл. Кликни върху Google. Всички, които са Google и SAP, са Swedish Cars. Излиза отгоре, Swedish Cars не може да се използва, защото той е част от Opt Group. И по този начин може да ги разделяте по някакви признаци. Тоест нас... Сега не. Сега няма да ползвам. Не е общен факт. Да, сега няма да ползвам, защото... Само покажи упражнението. Това точно. Няма да ползвам, защото модела е на едно място тук. Бранда е на едно място, пък модела е на друго. Можете да правите Opt Group Cool Models. Един вид и сложите надписи от някои от тях. Или Cheap и Expensive. Това са те, това не съм направил също. Това е Fieldset и Legend. Не ми е... Fieldset. После ще трябва да... Добре. Гърпи се опитай да мога да видиш. Също съм го прескочил на това. Значи, това на една сега съм направил кол спам. Това е пускаш, почни на... Не мога ли? Ми... Ай, това тук съм го пропуснал просто. Тоест, това да няма.
Тоест, направи си едно място, където си всички неща, които можеш да ползваш в един коментар. Но това, което се визуализира, да бъде само да копираш и да покачваш кролик. Тоест, коментирай си това, което в момента не е правилно написано. Цял момент. Или си го впърча до файл. Ами тук всичко е окей. А, добре? Да. Бранд и от долу файл е под бранд. Само, че това май е... Color после. Да. Размер да погледаш. Това е. Не, аз съм окей. Color, metallic, white, black. Може да си купираш общо. Да, да си купираш... Чекбокс. Не, чекбокс, но... Така... Тая таблица може да стигне това. После ще, ще направя. Така. Следващото трябва да е кола, тези две. Това пак го трябва да бъде чекбокс. Има го в други етап. Петено. Чекбокс. Значи казва се color. От тук за клетка. Това е на бъдетки. Цвят металик. И си го слагаш вътре. И трябва да бъде също color. Или... Да. Color. Color. Okay. Металик са забрели. Долното е... White. Другото е black. Само 30? Да. Имаме number of doors. Нека да видим какво се случи, само да покажем колегите. Добре, ако пустиш по-добре. Се правяме number of doors. Което е number. Напиши си го ти, без да подържа Има ли готови? С всичко. Височината оставете така на първо. Да. Да, оставете на така. Не, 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 се сещам на обрежение, но не, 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 отваряме си лейбъл и долу слагаме ID, като купим с тези стопроекта. Това беше интересно. Отдолу трябва да има айфрейм, който по презентиране да показва Automobile.
и когато се изправи формата, да показва резултата от формата, от формите, от формата, която изправи всъщност. Номер? Тайтълс? Велю? Няма. Или 4, тук ти бе. Мин 3, макс 5. Или... Да. Вратите са само 3 5, нали? Е, зависи ли? Ако няма с багажника. Е, с багажника. Добре, значи мин 3. Макс 5. Това е много готино да стане. Да ги спеси, защото почва да не бе. Добре, стоеността да бъде 5, велико да бъде 5 и стъпката да бъде 2. Тоест да позволява стоеността само 3 5. 3 върти или 5 върти? Степ 2. Я тествай. Напиши 4 върти. Имах ни и съм върти от стъпката. Сигурство? Позволи, да. 2. По-скоро... Да, така ги ограничава, обаче трябва да променя после. Напиши 2. Добре, спи ход, това е добър тема. Спи реал, в който се работи. Добре, окей. Работи само с клика и надолу. Следващото е симити това. Не, така имам и симити. Надолу трябва да направим бутоните от миналия. А ти ги има бутоните. Да. Сега правим друго ставица. Другото трябва да се разложим в филцето. Значи филцето огражда цялата вложена таблица. Филцета. Тук. Нека да бъде първото нещо в тъда. Тоест между формите да служи филце. Филце. Затваряме. На първи ред вътре напиши Legend. На първи ред минаваш на много ръце. Напиши Legend, отваряш. Отваряш Legend. И го затворяш. И го затворяш. По средата ще напишем Getme. Да. И затваряме филцета след края на формата и си правяме... Добре. Хвани си направо. Това трябва да го вместим напред на вътре. Кликни на Legend и слез надолу, без да правиш нещо. Само слез надолу. А това така, защото можеш да кликнеш и задържиш Shift и да кликнеш пак и си активираш това, което си. Да, да, слушай. Тук. Да. Може само да спомнят да следим на Shift. Какво? Number of doors на Legend. Да, и сега. Ето. Ето го, да се вижда. А на Evo, какво е смисъл там, като не отбираш да... На Evo, имаме форм. Форм се свързва с сайдите, за да може да направиш към Number of Doors. Number of Doors ли? Тук е подобно. На iFrame-а, по подразбиране, слагаш Automobile. В смисъл... Пиши в Google iFrame. Идеята на iFrame е да показваш нещо. Не става ясно с iFrame. Това ще го правим. Кай долу трябва и Legend трябва да изгледам. Само Legend. Интернет, защото се вътре вътре вътре. Ай, да. Добре, и филцет трябва да отворим долу. Не отдолу. Добре, филцетът изглежда по този начин. И от другата страна имаме да се направим още един пост метод с неготови. Вие по-напред ли сте от нас, по-назад ли сте? Като цяло. Колко човек са по-напред, отколкото са решили лявата половина на втората задача? Е, преди малко, вие отпред някъде се обадихте, че сте почти готови.
От там е. Е, не си ли? Не, не си заиграхме с други неща. Добре, направихме си последната таблица, последната вложена таблица. Трябва да си направим реда. И в него искаме да има две клетки. Education на селекта, какво сме добавили, за да може да изглежда по този начин? Нещо друго? Ролите, как би? Трябва да му дадем първо да избира много. Как му даваме да избира много? Мултипъл равно на мултипъл. И след това вече му даваме сайз, колко да бъдат видими от тези мултипъл. Thank you.
Education. Thank you.